Здравейте! В това видео ще плетем много лесна двустранна плетка с добре изразен релеф и еластичност. Опаковата й страна прилича на еластична плетка с две лицеви и една опакова, където лицевите се плетат през ред. Схемата на плетката е от 3 бримки и 2 реда. Започваме. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и следващите 3 са основните. Първата изваждаме пред нея дълга бримка, след което я сваляме, конецът е отпред, сваляме втората, третата и сплитаме опаково един ред надолу. И повтаряме. Изваждаме бримка между двете, първата сваляме, конецът е отпред, сваляме втората, третата и сплитаме един ред надолу. Изваждаме, сваляме, сваляме втората, опаково един ред надолу. И така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук имаме 2 лицеви, 2 заедно опаково, 2 лицеви, 2 заедно опаково, 2 лицеви, 2 заедно опаково. Тази необичайна и лесна за изпълнение двустранна еластична плетка е подходяща за всяка прежда и за всеки сезон. Идеална е и за леки шалови наметки, защото е двустранна, еластична и с красива текстура. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!